Добре, ще започна от начало. Здравейте и добре дошли на традиционната онлайн среща с инвеститори на Telematic Interactive AD. На нея ще ви запознаем с резултатите от дейността на компанията за изминалата 2023 година, както и с някои от проектите, по които Telematic работи. Моето име е Димитър и аз ще бъда вашия модератор на срещата днес. Аз съм финансист и директор връзки с външни инвеститори за компанията. Тук с мен днес е господин Лъчезар Петров, изпълнителен директор на Telematic. Както обикновено ще започнем с преглед на финансовите резултати на компанията за 2023 година, някои от проекти, по които се работи и какво ни очаква през 2024 година. Може да задавате през цялото време вашите въпроси в чата на срещата. Те ще ви бъдат отговорени след като свърши нашата кратка презентация. С това искам да дам думата на господин Петров. Здравейте от мен в този ветровит петък. Радвам се, че отново сме заедно на нашия видеоотчетен разговор. Така, с няколко думи ще преминем 23-та година в цифри. Виждате на презентацията пред вас. Резултата, приходния на дружеството за 23-та година е 113 милиона лева. Това са приходи. С 15 милиона лева повече от 22 година или иначе казано, имаме 16% ръст на годишна база. Следващия важен показател е 21 милиона лева печалба за 23-та година, като продължаваме да запазваме високия нетен марж на печалбата, който е почти 19%. В първия слайд сме извадили и няколко ключови за нас показателя, на които искаме да обърнем внимание, а именно средномесечно активните играчи, които са почти 89 хиляди играчи, или с около 7% ръст на годишна база. Другия важен и ключов показател за нас е средномесечният приход на играч, който се равнява на 107 лева за 23-та година. Това са с 8% повече от 22 година. На следващия слайд ще разгледаме как са разпределени приходите на дружеството на компанията. Както вече споменах, ръст спрямо 22 година е 16%, като важно да се отбележи тук е ръста на казиното, който е 20%. При спорта има известен спад и от 8.6 резултатите за 23 година са 6.6, но тук е много важно да се отбележи на какво се дължи това нещо. Както всички знаете, в края на 22 година, декември месец се проведе световното първенство, което е един голям форум и той допринася значително за спортните резултати. От друга страна пък през 23 година се случи нещо, което не се беше случило през много години. Октомври месец 23 година, ако не той е един от най-слабите в историята на онлайн на спортните заводи. На какво се дължи това? Това се дължи в повечето случаи, че на фаворитите в спортните срещи са печелили техните събития. В следващата графа и графика може да видите структурата на приходите. Запазва преобладаващо влияние да има казиното, като то е с 94% спрямо 6%. За спорта очакваме през 2024 година сериозно да се развие и да повиши приходите си, защото, както знаете, средата на 2023 година сменихме спортната платформа, добавихме още няколко продукта, през тази година предстои добавянето на още няколко софтуера, които да завършат спортната секция и с това силно вярваме, че спорта ще увеличи приходите си и процента си в общите приходи на дружеството за предстоящата година. Няколко от важните за нас ключови показатели, които сме извадили в графиката, която виждате. Всеки един от тях бележи ръст между 8 и 11%. Маркирам ги, това са активните играчи, средния приход на клиентските депозити и направените залози. Тук искам да обърна специално внимание, предполагам виждате горе в ляво в графата с активните играчи. Юни и юли се забелязва един спад. Искам да обясня за какво става въпрос, защо има този спад. До юни месец една от промоциите на нашия сайт позволяваше на всички потребители на сайта да участват в нея. Юли месец на база стратегията, която имаме, взехме решение, което промени малко правилото за участие в съответната игра, а именно клиент, който иска да участва в конкретната промоция, трябва да направи депозит. Съответно, част от потребителите отпаднаха, но както е видно от останалите графики, частта, която отпадна, не допринася съществено за финансовите показатели. А иначе защо имаме ръстове в средния приход на клиент, в клиентските депозити и в направените залози? През миналата година направихме няколко важни и много други спомагателни редакции по фронтенда на сайта. Тук бих искал да обърна внимание опростената регистрационна форма, променихме платежните методи, страницата, на която се депозира, като това до голяма степен улесни потребяването
на нашата услуга от страна на крайните потребители и ефектът е видим. Стигаме и до нетната доходност, където моя колега Митко може да ви даде малко повече подробности. Да, благодаря. Искам да обърна аз внимание на нетната доходност към 23-та година, на нетния марж за 23-та година, как той се съпоставя с маржа постигнат през 22-та година и какви са основните фактори, които влияят върху марж през изминалата година. На първо място това е повишението за разходите за маркетинг и реклама. Това се дължи главно на много засилената конкуренция в индустрията и в сектора, което принуди Телематик да инвестира повече средства в реклама и маркетинг, за да може да продължи да привлича и задържа играчи. Тук е важно да се отбележи, че въпреки ръста в този тип разходи, Телематик остава с компания с едни от най-ниските разходи за маркетинг и реклама, съпоставено с другите големи играчи на пазара. Да, на фона на това, което всички останали правят, нашата политика за маркетинг и реклама от години е била така, макар и с по-намален бюджет, но през много фокусирани канали, както се вижда, нали, от показателите от предходния слайд, нали, трендовете са положителни. Още нещо искам тук да добавя. Увеличен е разхода и за софтуерни услуги. В частност, увеличи се разхода за платформата, разход, който е към дъщерното дружество. Защо се увеличи? Защото в края на 22-та независим оценител направи оценка на всичките договори и по силата на тази оценка дружеството преразгледа условията, по които работи с дъщерното дружество, а именно за платформа. Друг фактор е увеличените бонуси. По същия начин, за да може да отговорим на случващото се на пазара, стратегията на дружеството е увеличаване на бонусите. На база увеличените бонуси, съответно пък се вдигат и таксите, които плащаме към нашите слот доставчици. Тези ефекти частично се компенсират от по-високите финансови приходи и от по-ниския данък при източник. Финансовите приходи се генерират основно от инвестирането на свободните парични средства на компанията, докато намалението на данък при източника се дължи на това, че един от основните доставчици на Телематик премести своето седалище в България, по този начин данък при източника не се дължи. Общо взето това са основните фактори, които влияят на маржа през годината и сега може да преминем, ако искаш, към новите пазари. Нещо, което предполагам, че всеки го интересува, какво предстои през 2024 година по отношение на експанзия на нови пазари. Както обявихме в края на миналата година, Телематик Интерактив България съвместно с македонско дружество участва и спечели търг, организиран от Държавната лотария на Република Северна Македония за онлайн лиценз. Структурата на бизнеса там ще е последния начин. Ние заедно с македонския партньор в съотношение 50 на 50 сформирахме дружество, което от своя страна си партнира с държавата в съотношение 49 спрямо 51% в полза на държавата. Тук искам да отбележа, че цялата оперативна дейност ще бъде поета от Телематик Интерактив и нашия македонски партньор. Няколко думи за пазара в Македония. Към момента на пазара работят два оператора, които са държавна собственост. В рамките на търга, който ние спечелихме, освен нашия лиценз, бяха раздадени още два. Така че очакваме през тази година само 5 оператора да работят на пазара в Македония, което го прави много благоприятен пазар. Към момента по какво работим ние в рамките на този проект? Активно работим по създаване и изграждане на екип. А от друга страна пък колегите от техническите отдели изграждат техническата инфраструктура, която да обезпечи стартирането, надяваме се в най-кратки срокове, на стартирането на операцията в Македония. Така че за Македония това е за момента информацията, която може да споделим с вас. И няколко думи какво предстои за нас през 2024 година. Както всяка година, един от основните фокуси на компанията, това е продуктовото развитие. Тук бих искал да обърна внимание на няколко ключови неща, върху които ще работим през 2024 година. На първо място, така популярния вече една година, може би, изкуствен интелект. В рамките на първите 6 до 9 месеца предстои въвеждане на изкуствен интелект в дейността на компанията, като тук така условно бих го разделил в две направления. От една страна, изкуственият интелект ще помага и ще подобрява потребителското изживяване на нашия сайт. От друга страна, пък изкуственият интелект ще бъде въведен в ежедневната работа на всички служители, което цели да оптимизира и да доведе до по-голяма ефективност на работата на всеки един от служителите по време на ежедневните му задачи.
По какво друго ще работим? Средата на годината се очаква да сменим афилиейт платформата си. Както знаете, афилиейтите са едно от направленията, които така значително допринася за развитието на сайта. Така че средата на годината сменяме афилиейт платформата с една от най-добрите, които работят на пазара. Друго направление, в което активно ще работим, което е така изключително важно за нас, е киберсигурността на компанията. Предстои въвеждането на нови софтуери и подобряването на политики с цел надграждане на текущите такива и засилване сигурността на дружеството. Наред с още много други софтуерни подобрения, които ще правим по всички вертикали, вярваме, че цялото това нещо ще даде възможност на дружеството да предостави още по-добра услуга на нашите потребители и съответно да си повишим приходите. Няколко думи и за Перу. Предстои получаването на нов лиценз в края на февруари или началото на март месец, което от своя страна пък ще ни даде възможност да разгледаме пълния потенциал, който вече сме набелязали конкретни стъпки. Какво предстои от гледна точка на експанзия и разширяване на пазарния ни дял в Перу. За Македония вече споменах. Работим активно в най-кратки срокове операцията там да стартира и да заработи. И продължаваме активно работата по нещо, което вярваме, че ще допринесе, ще даде разнообразие от една страна на услугите, които предлагаме със собствено студио. Ние в момента имаме такъв тип услуга, но тя е наета. Нещо, по което работим, е именно живото студио. Така че надяваме се в кратки срокове то също да види бял свят и да обогати палитрата, която представяме на нашите клиенти. Така че в общи линии това са нещата, които предстоят за 2024 година. Менеджмента и структурата и политиката, която водим с всичко казано до момента, силно вярваме, че това ще е една много успешна година, ще успеем да задържим тенденцията на повишаващ се ръст и през 2024 година. Целият екип така силно вярва в успеха на компанията и през изминалата година. Ако нещо сме пропуснали, сега идваме в частта с въпросите, където може да ни задавате въпроси, които ви интересуват за дейността на дружеството. Имаме ли вече въпроси? Имаме вече. Максимално в следващите 30 минути ще се опитаме да говорим на максимален брой въпроси. Започвам да чета. Първия, с оглед на завършилата вече финансова година, бихте ли споделили, може ли акционерите да очакват редовен дивиденд, освен авансово раздадени и в какъв размер? Към момента мога да кажа, че тази информация не мога да ви споделя. Ще бъдете своевременно информирани чрез общото събрание на акционерите, когато такова решение бъде взето. Знам, че някаквото иска да е чуде, но трябва да бъде да се съобразяваме с правилата. Втори въпрос. Докъде стигна желанието и подготовката за листване в Франкфурт? БПВ обяви, че подготвя цялостно решение, което ще даде бърза връзка на компании към пазара във Франкфурт. Запознат ли сте и ще се възползвате ли от тази възможност, която очакваме да бъде обявена в първо тримесечие? Първо, да, благодаря за въпроса. Има такава инициатива, но с оглед какво се случва на международните финансови пазари и въобще макроекономическата обстановка не само в Европа, но и в цял свят. За момента вторично листване извън България, този проект е замразен и следим развитието на пазарите, кога би бил един такъв по-подходящ момент. Не бързаме, важното е да се намери правилния момент за едно такова действие. Запознати с инициативата на българската борса. Дали ще се възползваме е въпрос на вътрешна дискусия. Още не може да ви дадем категоричен отговор на този въпрос. Трети въпрос. Правилни ли са разчети и бихте ли споделили как ще се отрази новото облагане на хазартния на бизнеса върху печалбата и дейността на компанията? Да, разчети са правени. Изцяло това нещо е съобразено. Тук искам да кажа структурата на новото данъчно облагане. За онлайна то се изразява в следното, тъй като данъка, който облага онлайн операторите, е двукомпонентен. Едната компонента е така наречената променлива, която е 20% върху получените залози и изплатените печалби. Тя остава непроменена. Променя другата част, която е еднократна за издаване и поддържане на лиценз, която от 100 000 става на 400 000. Това е съобразено, включваме, заложено е в нашите бюджети. Тук само искам да изтъкна, че ние като онлайн оператор изцяло приемаме решението на държавата за увеличаване на таксите. Не сме съгласни с краткия срок, а именно до края на февруари разликата за старт период да бъде платена. Благодаря. Следващ въпрос. От листването на компанията цената на акциите непрекъснато спада с леки флуктуации вече почти 2 години. Вярвате ли още в оценката, която поставихте на бизнеса си и ако да, какви мерки планирате да предприемате? Плановете влизали обратно изкупуване?
Благодаря за въпроса, аз мога да го взема този. Разбира се, че вярваме в бизнеса. Аз мисля, че нашия бизнес е основан на доста стабилни фундаментални основи, което се показва и с финансовите резултати за 2023 година. Продължаваме да растем с двуцифрен темп, което според мен е един добър атестат. Също така нетната печалба също продължава да бъде на едно добро ниво като марж. Продължаваме да привличаме нови играчи и да успяваме да ги задържаме, така че според мен бизнесът се намира на едно добро място. Винаги, нашата мантра е, че винаги може и повече, но за момента мисля, че бизнесът е достатъчно стабилен и с достатъчно голям потенциал за растеж. Относно изкупуването на акции за следващата година, отново за момента аз не мога да коментирам тази тема. Ако има такова решение, ще бъдете информирани своевременно. Как се развива бизнесът след стартирането в Перу и кога очаквате да станат видими първите резултати от Македония? Бизнесът в Перу за момента се развива доста добре, но както вече споменах, предвид новата регулация, фокуса последните няколко месеца беше по привеждане в съответствие на операцията там спрямо новите изисквания, така че в момента, в който получим лиценза, там ще имаме възможност да разгърнем в пълен потенциал маркетинг кампанията, съответно да повишим приходите и пазарния си дял. По отношение на Македония, трудно е да се ангажирам с срокове, тъй като проектът не е малък. Активно работим по него, със сигурност, да не казвам сигурно, но най-вероятно ще е в рамките на тази година. Правим всичко възможно това да е в най-кратки срокове. Благодаря. Следващ въпрос. Отчитате ръст на потребителите. Как успявате да държите тази тенденция? Това е добър въпрос. Наистина през последните няколко години, не само през изминалата, това е един от показателите, който бележи ръст всяка година. Няколко са нещата, които ни позволяват това нещо. На първо място бих споменал екипа долу и в частност отдел обслужване на клиенти, които са прекия контакт с клиентите, които създавахме и развихме доста добри политики, които очевидно вече се харесват и на крайния потребител. От друга страна, работим с един от най-добрите CRM софтуери на пазара, което също ни дава доста добра възможност за привличане на нови, за активиране на стари клиенти. И не на последно място уникалната лоялна програма, която продължава да ни отличава от останалите играчи на пазара. Това са все фактори, които водят до този положителен ръст да продължава през година. Благодаря. Следващ въпрос. Имате ли потенциал да поддържате ръста на приходите? Благодаря за въпроса, ще го взема този да нищо против. Вярваме, че имаме въпреки засилената конкуренция и новите играчи, които се появяват всяка година на пазара, ние вярваме, че може да поддържим ръста и нашата цел за 2024 е да продължим да имаме двуцифрен ръст на приходите. Това е нашата амбиция, пак казвам, с оглед на конкуренцията все по-трудно става, но мисля, че с стратегията, която имаме, ще успеем да стигнем това, което е нашата цел за 2024 година. Как оценявате развитието на конкурентната среда на местния пазар през 2023 година? Очаквате ли разходите за маркетинг да продължат да растат с подобни темпове през 2024 година? Конкурентната среда е нещо здравословно, от което ние не се притесняваме. Показахме го и през последните 2 години. Пазара се удвои, почти утрои, пък при нас показателите продължават с положителна тенденция. По отношение на маркетинга ние имаме фиксиран вече бюджет за 2024, който е залегнал в плана, така че не очакваме съществени повишения на това перо. Благодаря. Следващ въпрос. Имате нова спортна платформа. Какви са очакванията за нея? Новата спортна платформа, силно вярваме, че през 2024 година ще успее да разкрие пълния си потенциал, тъй като тя е сред една от най-добрите на пазара. В допълнение към нея добавихме още няколко софтуерни услуги, които вярваме, че новата платформа плюс новите услуги правят спорта изцяло завършен като продукт, така че през 2024 година, както знаете, лятото има и европейско първенство. Силно вярваме, че спортът ще успее да разгърне пълния си потенциал, съответно да повиши приходите си и процента в компанията към приходната част. Благодаря. Следващ въпрос. Планирате ли през 2024 да изплатите дивиденд 2 пъти в годината? Както вече казах, за съжаление, това в момента не мога да ви дам отговор на този въпрос. Когато бъде взето такова решение, ще бъдете информирани. Ще използвате ли изкуствен интелект в оперативната си дейност? Да, както вече споменах, това е нещо изключително интересно, върху което работим фокусирано от няколко месеца, така че предстои това нещо да бъде въведено в процесите на компанията, както насочени към крайния потребител, така и за подобряване на вътрешната ефективност на процесите.
Благодаря. Следва въпрос. Стои ли все още пред дружеството на дневен ред придобиването на физически казина и с какво ще допринесе за бизнеса на компанията това? За момента, след вътрешно преразглеждане на въпроса, това за момента е процес и тема, която сме оставили на изчакване. Следващ въпрос. Какъв процент от пазарния дял в Перу очаквате да вземете и на колко милиона души се оценява този дял приблизително? Към коя година се стремите да достигнете този пазарен дял? Значи, пазарния дял, който се стремим да постигнем в Перу, в рамките на тази година някъде около 5%. Точни цифри няма, тъй като както и в България, така и в Перу официални цифри и данни за пазара е трудно да се извадят, но нашата цел е 5% от пазарния дял в рамките на годината. Вече има изготвен бюджет. В момента, в който получим нов лиценз, стартираме с по-масирана маркетинг кампания, която ще ни даде възможност да решим пазарното си присъствие там. Благодаря. За момента няма други въпроси в чата. Може да изчакаме една минута. Нека да изчакаме. Ако няма други въпроси. Да. Благодарим. Аз мисля, че доста въпроси имаше. Вярвам, че и в рамките на презентацията така успяхме да дадем обратна връзка на нашите инвеститори, нали, за това, което се случи през 2023 година, за това, което предстои да се случи 2024 година. Бяха активни в частта с въпроси и отговори, така че и слънцето да излезе напълно в унисон на това, което си говорим последните вече горе до 30 минути. Ако няма повече въпроси, още веднъж благодарности от нас за времето, което прекарахме в рамките на презентацията. Още веднъж искам да ви уверя, че ние като мениджмънт и целият екип силно вярваме в успеха и през 2024 година. Така че с пожелания за приятна събота и неделя, до нови срещи, благодарим за вашето присъствие. Благодаря и от мен, само да напомня, че финансовите отчети на компанията, както и презентацията от днешната среща, може да намерите в секция за инвеститори на нашия уебсайт. Ако имате някакви допълнителни въпроси, винаги може да ги изпращате на нашия имейл във връзка с инвеститорите. Още веднъж благодаря, хубав петък и хубав ден. Довиждане. Довиждане.